Здравейте на всички, това е нашето оцеляване с Атикстино, Тохохо и Даркачи. Това не е стаята за полшанги, фермата за жито и други, и фермата за животни. Ето ни е храната, ресурсите и тук ще взема, че не трябва да го оставя горе. Така. И друго, не знам какво ще направим, обаче мисля да покажем епизодите как се направили и то и всичкото. И ето главите да ги покажа. Мазата и често мой, къде е капустон гласнал. Ето. Трябва да оставя всичкото просто. И ето го първият на Честрума. И мисля да покажем как ще оцелеете в Лианград. Как може да оцелеете в Лианград, по-точно да се поправя. И да е недър портала. Като слезем долу, ще ви покажа и от къде как изглежда спауна, по-точно. И лава. Оставих всичко горе. И сабскрайбвайте, лайквайте. Това беше за демонстрацията. Забравих спауна. Спаун. И ето Welcome to Minecraft. Чествайте Rollers. Чакайте, събранява се всякакъв, ако е модов. Чувствост. Не можете за гъма. Extra Jam 1 hours notice. План 2 дни. За да видите лайковете на нашите лайк, но ето го въркшоп. Искам да ме намеря в букшелфа. Букшелфа 1 за 140, колко имаме? 139, така че надо го сложим. 900 и Warp Baggy, Warp Desert, Warp Enchanting, Hotel, Jar, McDonald's, Nether Shop и Time is Money. McDonald's, ако съм го съснал. И да знаете да предупредя се пак, че сервера е PvP. Или така се започва, reply. И благодаря, че гледахте. Моля ви, сабскрайбвайте и лайквайте клипа и за абонирайте. Благодаря.